По данни на Агенцията по лекарства, в момента у нас има около 4010 аптеки. На въпрос на BTV колко фармацевти реално работят в тях, директорът на агенцията отговори така. Не мога да ви кажа. Защото лично аз не знам колко фармацевти работят с тях. От проверките на агенцията става ясно, че през тази година са хванати 18 души без фармацевтично образование да продават лекарства. Сред тях инженер, дори митничар. Има случай и на отпуснато лекарство за друга диагноза, различна от тази на пациента. За мен е важно да бъдем обслужвани от професионалисти, т.е. в аптеките от фармацевти, на митниците от митничари. От Фармацевтичния съюз обясняват, че в момента собственик на аптека може да бъде всеки. И често, за да спести от заплата за фармацевт, собственикът застава зад щанда. Собственик на аптека трябва да бъде магистър-фармацевт, защото когато собственик на аптеката не е магистър-фармацевт, обикновено се набляга на бизнес страната, на по-големи обороти, на повече печалби. Това се вижда и в статистиката на Изпълнителната агенция по лекарствата. Увеличават се нарушенията. Според статистиката на агенцията, 50% от всички нарушения са свързани с продажба на лекарства без рецепта, 30% са за неправилно съхранение на продуктите и 10% за това, че се отпускат от хора, които нямат право. А в дрогериите пък продават лекарства по лекарско предписание, без да имат това право. Наложените санкции за първите 6 месеца на годината са за близо 400 000 лева. За BTV новините, Мария Ванкова.